Пригответе се за едно невероятно спускане. Намираме се в планината на снимките на новия филм на Disney Channel Cloud9. Само чакайте. Виждате ли ме? Току-що вдишах 10 снежинки. Да, малко е студено, съвсем малко. Cloud9 е за два съперничещи си отбора Hot Doggers и Swift. Те ще се изправят един срещу друг на състезанието Огън и лед. Кейла е в отбор Swift, но само защото баща й притежава курорта. И победител при момичетата за пореден път е Кейла Морган. Тогава идва Уил. Той е потиснат от тежка злополука по време на състезание. Уил Клауд опитва номер, наречен Cloud9. Извъртя се и изумително падане по гръб. Изобщо не помръдва. След това се отказва от сноуборда. Това е сцената, в която Ник убеждава Кейла да се качи на шината на Уил. Не! Тя щупи табелата. Аз счупих табелата. Родителите й я наказват след училище да работи в хотела за кучета на Уил. Закъсняваш от първия ден. Поне не съм с такава фланелка. Тя не иска да ходи. Срамува се да е там. Всъщност това събира Уил и Кейла. Кейла убеждава Уил да се изправи срещу отбор Swift в състезанието Огън и лед. За да си толкова добър, си обичал сноуборда. Ако обичаш нещо, не можеш да се откажеш. Cloud9 има ясно послание и то е, че няма нищо невъзможно. Горе в планината, когато си само ти и сноуборда, не трябва да има страх. Настъпи моментът, който очаквахте. Cloud9 сега по Disney Channel.